10 години частна профилирана гимназия образователни технологии, създадена с любов, създадена с мисия от двама души, дали идея и инвестиция да я има – Мария Амзина и Румен Петров. Каня госпожа Мария Амзина да отправи своето послание. Бъдете добри хора. Какво означава да бъдете добри хора?
Да бъдете добри хора не означава да си подадете лявата буза за втори шамар, ако ви ударя на дясната. Да бъдете добри хора не означава просто на някого да укажете. Да бъдете добри хора, мили момчета и момичета, означава на първо място, когато станете сутрин, да кажете благодаря. Благодаря, че ви имам, благодаря, че имате семейство, благодаря, че уча това прекрасно училище, за което моите родители са отделили средства, благодаря на този прекрасен ден. И вечер, когато се приберете, се погледнете в огледалото, да се гледате с достоинство за това, което сте оставили през този ден, че не сте дарили нито, че сте подали ръка, че сте не сте забравили на вас подадената ръка. Мили момчета и момичета, бъдете добри хора, когато се провалите. Светът не ви е дължен. Той не е дължен нито един тук от нас. Защото светът е създаден много преди мен, много преди нас, учителите, много преди вас. И всеки един от нас е дължен да остави дори толкова маничко частица на света. Затова, когато се провалите, направете го с достоинство. Изправете се, поизтупайте се малко и погледнете отново напред. Само вярата във вас ще ви помогне да се справите с провалите. И ако вие не извлечете поука от вашите грешки и от чуждите грешки, ако вие смятате, че някой друг е виновен, повярвайте ми, много други ще ви изпреварят. Вярвайте в себе си и съм сигурна, че ще можете да продължите напред. Затова искам да знаете, че качеството на вашия живот е качеството на общуването ви с другите. Защото начинът, по който ви общувате, начинът, по който ви се изразявате, начинът, по който ви се държите, има изключително важно значение за вашето бъдеще. Първо, развиете лидера в себе си. Да развиете лидера в себе си означава да повярвате в себе си. Да развиете лидера в себе си означава да притежавате при много ценни качества. На първо място, момчета и момичета, това е устременост. Устременост означава да имате желание за личен успех, желание за лични постижения. На второ място, момчета и момичета, това е да бъдете разумни. А разумността означава да сте емоционално интелигентни. И на трето, не на последно място, е да бъдете смирени. Какво означава да бъдете смирени? Това означава да сте благодарни, да имате уважение и никога, никога, никога да не смятате, че сте повече от някой друг. Изключително важно качество, което ако вие съчетаете с първите две, ще бъдете изключително успешни. Едва когато развиете тези качества, можете да си позволите да ръководите други хора след себе си. Повярвайте ми, лидерството не е власт. Лидерството е водачество, момчета и момичета. Лидерството означава да водиш други хора след себе си и да ги правиш успешни. Лидерството ви дава свобода, но това е една изключителна отговорност. Затова искам да знаете, че най-важното, върху което трябва да работите сега, те първо предстои и това са вашите навици. Ако вие сте изградили навици, които ви провалят, направете всичко възможно да ги промените по-скоро. Защото навиците са тези, които могат да ви издигнат като успешни личности, но могат да ви оставят и непосредствено ниво. Следователно, никой няма да свърши вашата работа, само вие можете да го направите. Научете се да не отлагате, научете се да не мръдвате и да бъдете отговорни, когато поемате ангажименти. Защото не големите изяждат малките, а бързите поглъщат бавните. Но кога ще можете това нещо вие да го постигнете? Тогава, когато спечелите личната битка със себе си. А тази битка не се печели само от вас, тя не зависи само от вас. Понякога на вашето ляво или на вашето дясно рамо каца едно ангелче или едно дяволче. И вие не знаете кого да слушате. Съветвам ви да елиминирате дяволчето. Бързо да го махате от себе си. Слушайте ангела в себе си. Слушайте сърцето си, ако искате да бъдете успешни. Не си слагате розови очила, че не ви пука. Защото е много важно, когато действително искате да получите нещо, да знаете, че има вселенски закон. Дай, за да получиш. Затова, когато се развивате, трябва да знаете, че в корените на вашата ефективност не стои дипломата. Не стои сертификата за презентиране. Не стои ръкопляскането на аудиторията. И вашият характер, момчета и момичета. Само характерът е този, който може да ви изгради като личности. Ако до сега вие сте възпитани в добър характер, това задължи на вашето семейство и на училището, което сте завършили. Но от тук нататък
Вие ще трябва да възпитавате характера си в воля, в устременост, в разбиране на другите, в толерантност, в отстъпчивост, в издържливост на учителите, момичета. Защото ако погледнете издържливостта на учителите, които ви учат, на родителите, които ви отглеждат, тази издържливост ще трябва да придобиете, ако искате да имате нашия успех. Затова най-важното нещо е да започнете отвътре навън да развивате себе си. Не само това, което ви заобикаля, а това, което сте вие, което ви е дал Господ като потенциал и като мисия. И колкото по-скоро осъзнаете какво държите в себе си, толкова по-бързо ще имате един силен власък напред. Каква е личната победа? Аз съм отговорен за себе си и лично творя собствената си съдба. Имате много колички да изразете по публичната победа. Публичната победа означава, аз съм отворен играч и мога да го принеса с личния си принос. Можете да започнете да градите още сега. Но когато чуете ръкопляскането в ушите си, че сте стигнали на публична победа, запазете на вас мирение, което да станете в този живот. Мили момчета и момичета, никога не е късно да станете човекът, който сте не могли да бъдете. Ако нещо понякога се случва да не успявате, силата е вътре във вас. Затова ще завърша с едно невероятно послание на Дипак Чопра, който е направил ни уникални 7 закона за успеха. Ако искаш радост, дай радост на другите. Ако искаш любов, научи се да даваш любов. Ако искаш внимание и признателност, научи се да даваш внимание и признателност. Ако искаш материално благополучие, помагай на другите да забогатеят. Времето диктува необходимостта да бъдем добри хора. На добър път, момчета и момичета! Аз сега искам да отправя един поздрав към всички в зала, към учителите и към родителите на тези прекрасни момчета и момичета. Нека на фона на тази песен, която ще звучи за всички вас, да поканя госпожа Веселинова и господин Манчоров. Заповядайте да се героя. Главният, сещаш се,
с отговорности. Аз ще съдя своя усложнения, но малки подробности. Аз ще заспивам с мечтите за утре и с надеждата ще се събуждам. Моя ден по стръмното ще го избутам. Канарите ли не са ми чужди. Аз ще съм силнията и уморения. Нещо на себе си ще си доказвам. Няма да лъжа, обичам проблемите. Никъде, никога не се отказвам. Аз ще напиша края щастлива. Печеля наградата да съм истинска. Как продължава ли? Ние сме живи и вече е съвсем друга приказка. Пожелавам ви да напишете уникалната приказка на вашия живот от тук нататък, когато сте без нас, когато се отделите от семейството си и тя да бъде съществен в края. Сбъдване е политическото творение. Човешкото добро се сбъдва лесно, когато е повярвано в сърцето. Погледнеш ли, през мислите си честно, ти винаги пристигаш там, където запалва се скрита светлина. И всяко чудо е необходимо, понеже е започнало с една надежда, че светът го има, защото се крепи на доброта. А всичко друго избледнява, отяваш прах и суета, но нещо истински остава и точно то нашепва леко, че мрака смело ще пребродиш. А всъщност, чудо е човека, повярвал, че доброто води. Нека доброта да ти съпътства от тук нататък. Бъдете щастливи, мили деца!
Дами и господа, казвам се Екатерина Петкова. Имам честта да благодаря от името на випуск 2017 на целия учителски екип и особено на госпожа Мария Анзина. Искам да изкажа едно голямо благодаря на целия учителски екип за всеотдайността, търпението, любовта и разбирането. Бяхте до нас във всеки един момент по време на нашето израстване. Нашите успехи са ваша заслуга. За всеки един момент, за всяка една искрица знание, което запалихте у нас. Сърдечно благодарим. Продължавайте да бъдете най-добрите в това, което правите и на добър час от нас.